Истината в момента за повечето големи градове почти еднаква доходността от краткосрочно и дългосрочно управление на апартаменти. Стига. Много е сходно в момента. Искаш да ми кажеш, че краткосрочната е паднала до толкова ниски нива? Дългосрочните наеми скочиха за последните 2-3 години с 30-40%. Краткосрочната доходност остана сходна. Една идея, има 5% ръст. Стига, че това звучи страшно абсурдно. Нашия анализ показва, че с около 30% за следващите 2 години ще се дигнат доходността на Airbnb апартаменти. Това е един пазар, който работи с чувствителна стока. Booking не го проверява това нещо, съответно апартамента си функционира, те си изкарват хората пари и апартамента не е регистриран, съответно не си плащат данъците. Вау! Това е Банкноти от имоти, бизнес предаването за елитни инвеститори, което образова и вдъхновява. Този епизод е с информационна цел и не представлява финансов или правен съвет. За повече информация посетете www.investia.bg/legal. Скъпи приятели, добър ден! Отново съм ви благодарен, защото вие отново сте тук в зоната на Банкноти от имоти. Епизод номер 63 предстои и ще бъде изключително интересен. Аз съм Щелян Калчев и днес ще ви срещна с един мой гост, който е човек, който стои на пресечната точка между финансите, технологиите и пазара на имоти. Той е финансист по образование с опит в международни компании като Siemens и Generali. След кариера в корпоративните финанси, обърнете внимание, той прави един рязък завой към един от най-динамичните сегменти на нашия пазар – имотния, а именно краткосрочните наеми. Днес той е главен изпълнителен директор и, както е модерно да се казва, CEO на Flat Manager, която е компания, която помага на собственици на имоти да увеличат доходността си чрез професионално управление и технологични решения. Интересното за тяхната компания е, че успехът им привлича вниманието на международен играч и малко по-късно е придобита от полската Renters. Днес на гости ми е CEO-то на Flat Manager, господин Камен Манев. Камен, добре дошъл. За мен е удоволствие. Благодаря за поканата. Благодаря, че я прие. Да направим един интересен и полезен разговор за твоите зрители и слушатели. Дай Боже, аз съм убеден, имайки преди това, което си говорихме с тебе само от начало. Да. Кажи ми нещо, което се върти в моята глава от последните 15-20 минути. Кое е общо между Дианабад, Канада, Барселона и София? Пък дори и Сливен. Добре, ще се представя с две думи, защото доста рядко се показвам. Впрочем, благодарим ти за това, че преди да гостуваш при нас. Знам, че има много покани и всъщност факт, че си при нас, надявам се, е добър атестат за това, което правим като много продукция. Съм голям фен съм на предаването, така че с най-голямо удоволствие, когато ме поканихте, приех поканата. Благодаря за което. Значи аз съм завършил бакалавър в Канада. Добре. Икономика. След това работих в Прага 2 години, в Generali, застрахователната компания, в тяхната централа за Централна Източна Европа, отдел презастраховане. Тогава реших, че искам да специализирам в финанси и отидох в един от най-престижните университети в Барселона, ЕСАДЕ, където завърших своята магистратура. Mm-hmm. И след това се върнах в България да си напиша дипломната работа. И докато си пишех дипломната работа, така се завъртя живота, че започнах работа в Siemens всъщност. Малко по-късно бях финансов директор на една IT компания с 1000 човека персонал. И по това време долу-горе моят съдружник и добър приятел Борис Павлов беше основал Flat Manager и няколко месеца по-късно реших да му помогна да се включа с инвестиция и с времето си. Първо парт-тайм и от 2019 година съм фултайм в Flat Manager. В Flat Manager. Да. А от кога си CEO? CEO съм от 3 години и половина всъщност. Добре, дай да върна лентата малко назад. Много хора правят така, че да излезат от България и да останат извън нея, докато ти имаш обратния път. Учиш в чужбина и се връщаш в България и най-вече си имал шанса да се върнеш обратно в Европа, Канада или Щатите, защото с тази визитка много врати са отворени за теб. Въпросът е защо реши да останеш в България, въпреки огромните възможности и корпоративна култура на Запад? Никога не съм имал идеята да остана в чужбина. Винаги съм бил влюбен в България. Адски много ми е харесвала и природата, и хората, и ежедневието, и българките, разбира се. Така че не е било на дневен ред да остана, но както и доста мои приятели, защото ние завършихме едно международно училище тук в София и всички заминаха в чужбина. Сега почти всички вече са се върнали, което е така доста добър атестат,
за бъдещето на България. Това какво означава за корпоративната култура в България? Защо българите се връщат от чужбина според теб? След като имат образование, което ще им позволи да имат една много предвидима пътека с много ясни резултати, с много по-малка мъка най-вероятно. И все повече възможности има. Все повече възможности има. Много международни фирми има в България. И се надявам икономическата ситуация още повече да се подобри и надявам се и в някакъв момент да имаме едно стабилно правителство, което е предпоставка за международни инвестиции и фирми, които да стартират в България. И това ще доведе още повече от българите заминали за чужбина обратно. Какво е да управляваш, да си финансов директор на компания с 1000 човека персонал и всъщност обема на работа? Какви умения изисква, за да се вършиш добре? Те бяха доста различни подразделенията. Имаше много фирми консолидирани в една и така нататък, така че не беше много лесно. Отварям скобата, че не бях главен финансов директор, отговарях за финансовия екип и така нататък. Доста едновременно мултитаскинг, което на български в момента малко ми бяга. Човек оркестър и за много неща едновременно, да. Да, в общи линии беше много интересна работата, но в един момент, понеже втората ми година, аз това го работих 2 години, втората ми година успоредно работих в Flat Manager, което ще рече, че всеки уикенд и всяка вечер ми бяха заети и реших, че трябва да се фокусирам върху едно от двете и не съжалявам, че избрах краткосрочните наеми. И от януари 2019 година вече бях фултайм, като първоначално финансов и оперативен директор. Няколко години по-късно основахме друга компания с Борис, която той пое и аз останах изпълнителен директор на Flat Manager. Всеки може да си купи инвестиционен имот, но малко хора осъзнават колко време, усилие и рискове струва това. Анализи, ремонти, наематели, документи, майстори, юристи, институции. В Инвестия сме минали по този път многократно. Затова създадохме модел, в който инвеститорите се включват само с капитал, а ние поемаме всичко останало. От анализа до ключа за новия собственик. От 2019 година насам сме изпълнили на 100% всички договори с нашите инвеститори. Без забавения, без изненади, всичко по банков път. Много от тях увеличиха вложенията си, а други се завърнаха повторно. Ако търсиш пасивен и структуриран начин да се възползваш от имотния пазар, без да купуваш апартамент и без да се занимаваш с оперативна тежест, попълни формата в секция за инвеститори в нашия уебсайт investia.bg. Ще се свържем с теб лично, за да обсъдим дали този модел е подходящ за теб. Това съобщение не представлява публично предложение за инвестиция. Всички параметри се обсъждат индивидуално при заявен интерес. Ти така интересни времена си избрал, за да оставиш голяма корпоративна структура и сигурна работа да влезеш преди COVID в краткосрочните наеми. Откъде знам, ще да е COVID. Нямаше как. Ако знаем, не става. Няма кристална топка. Да, интересно беше. Мога да разкажа после. Само по себе си е много интересно да оставиш корпоративния свят, където очевидно си бил доста уважаван за да си на тази позиция, и да се хвърляш изцяло в нещо, което нямаш опит в него, нямаш никаква идея дали ще работи, нямаш никаква идея дали след 6 месеца ще си получиш обещаните заплата, дивиденд или каквото да е там. Как се взема на такова решение в контекста на човек, който тепърва трябва да бъде име в някаква кариера и разбира се да изгражда някакъв живот, семейство и така? Да. Не ми звучи като лесен избор. Да, виж, може би не беше супер лесен избора. Но в крайна сметка краткосрочните наеми съчетават двете ми така любими индустрии на недвижимите имоти и на туризма. Да. И в същото време да стартираш компания от нулата и да я изградиш си има своя чар. Така че да, не беше и супер труден избор. Питам, защото и аз съм ти колега финансист като бакалавър и идеята на моите родители беше да работя в някоя банка, защото тогава беше сигурно, престижно, с добра заплата, така носиш едно костюмче, работиш в чиста среда и когато им казах, че ще ставам предприемач, то ще се занимавам с нещо, което нямам идея как се прави, защото аз нямах никаква идея как се прави бизнес на недвижими имоти тогава. И какво ти казах?
Не искаш да знаеш. Известно време да си говорихме. Да, при мен беше също. Родителите ми се чудеха. Да. Подкрепиха ме, разбира се, но ми се чудеха. И реално около 6 години по-късно, чак когато успяхме да продадем мажоритарния дял от нашата компания, си казаха, добре, правилен избор. Ще стане нещо от тебе. Ще стане нещо от тебе. Браво. Така, от 0 до колко имота? 1100 управляваме към днешната. 1100? Да. Като... Чакай малко сега. Да. Борис, когато ми гостува в първия сезон, което бяха преди няколко години доста, дали ни управлявахте 400-500 имота, 600 ли? Не мога да се... Да. Тогава сделката с поляците въобще не беше факт. Това си беше българска компания. Абсолютно. Но в момента само дай някакви цифри. Какво представлява Flat Manager в момента? Какво прави? За колко човека го прави? Добре. Нещо интересно за структурата, ако може да кажеш. Дай ми една визитка на фирмата, защото това е българска фирма. Да. Основана от българи. Вярно, сега собствеността, ти ще ни кажеш малко повече, е въвлечена и в чуждестранни капитали имат. Но вие сте създали нещо, което е било оценено от чуждестранен играч, той го е купил. Точно. Аз много обичам да изследвам не само конкретиката за това кой какво прави като продукт или услуга, а бизнес модел, защото чрез него се опитваме да покажем пътека на хора какво и как да направят. Така че, кажи какво сте свършили до момента. Да. Модерно е фирмите като нашата да казват колко активи управляват. Долу-горе нашите имоти могат да се устойностят към 300 милиона евро като активи. Така че това е може би някаква интересна статистика. Като бройка резервации в активен сезон стигаме до 4-5 хиляди резервации на месец. Само за миналата година, примерно, имаме над 10 000 оценки от платформи като Booking и Airbnb от наши гости, а долу-горе всеки втори гост оставя оценка. И малко да се похваля, за средната ни оценка е 8,9 от 10 в Booking и 4,74 от 5 в Airbnb, което за компании с нашия мащаб е много рядко срещано. Браво, добре. Да, така че това са така статистиките, които ние следиме. Тези 1100 актива, не са само апартаменти, те са къщи, управляваме и няколко хотела, апарт-хотели и така нататък. Къде? Значи имаме хотел, който управляваме в София. Имаме преди къде, в кои градове? Само България? За момента работиме само в България, но от това лято вече ще оперираме и в Гърция. Това е също нещо интересно. Иначе фонда, който ни купи 2024 година, те са полски фонд, които са собственици на полска компания. Те управляват 5000 апартамента в Полша и ние сме им първата международна покупка. Като миналата година, октомври месец, вече си имаме братче в Хърватска. В Хърватска. Да. По вашия модел или друг модел? Те моделите са еднакви. Да. Идеята на Renters се казва компанията майка. Идеята е да консолидират пазара малко или много в Централна Европа, като да имат по един голям играч във всяка държава. Сега по изключение на нас ни се довериха да развиеме и Гърция. Така че ние ще отговаряме за 2 държави. Добре, малко по-късно ще говорим за това как в този силно субективен бизнес се бориш и получаваш високи оценки, защото всички знаем, че голяма част от хората, които не познават даден продукт или услуга, се информират за него от оценките и обикновено гледат ниските оценки. Или поне аз така правя, за да видя. Филтрираш ги от долу нагоре. Интересно ми да видя критиката, защото понякога тя не ме интересува, но разкрива нещо, което е важно или не е важно за мен. Но преди това искам да те върна малко да си разясним. Това е много. Поздравления за големия обем, много сте пораснали като бизнес. Се радвам, че към момента, ако собствеността не е българска, то управлението е българско. Точно. В кои градове работите в България или в цяла България? Какво е? Работиме от големите градове в София, Пловдив, Варна и Бургас. Но работиме на всички курортни градове. Не чувам Търново? За съжаление, все още не работиме в Търново, но плана за тая година ни е точно Велико Търново и Боровец, защото това е единствения курорт, където все още нямаме управление. Но имаме в Пампорово, имаме в Банско, имаме навсякъде по Черноморието. Разбрах. И така. Добре. Каква е собствеността на тези апартаменти? Силно фрагментирана или имате големи играчи с много имоти? До голяма степен е фрагментирана. Така. Средно по апартамент и половина се пада на всеки собственик. Което ще рече, че тези 1100 апартамента са около 700 различни
собственика, дали физически или юридически лица, за нас няма голямо значение, но имаме и големи активи. Да кажем хотел в София, който е с 32 апартамента на един собственик, много хубав хотел с спа, с ресторант, всичко. Имаме една... Можем да кажем кой? Окей ли си? Ами аз не знам дали имам право на реклама, но... Ние нямаме проблем с се това. Хаяши, Да. той е до зоопарка. Да. Аха. Да. Аха. Да. Аха. Добре. Да. Не, аз знаеш откъде го знам. Краси От- Болков в ресторанта. Ходил си там. Да, супер. защото... Не съм хора в интерес на истината. Ами, хубав е ресторант. Краси много хубав. Болков. Ти познаваш ли? Да, разбира се. Ще му предадеш Работим специални заедно. поздрави Ще на му Краси. Той едва ли ме помни, защото аз Да. нали, не сме приятели, но първо, че той е търнец, златното поколение 94-та година, факт. също от Хотница, извинявам се. Познавам се много добре с брат му и искам да ти кажа нещо, което мисля, че за първи път доказвам в ефира. Цял живот ще бъда благодарен на Краси Болков, защото този човек в трудните години, когато страни трябваше да заминава за щатите да учи, спечели стипендия, но ние обикновено семейство нямаме пари за билет. Те струваха по 2-3 хиляди долара тогава самолетните билети в едната посока. Баща ми ходеше да търси тогава хора, които да помагат. Краси Болков даде пари за самолетния билет. Браво. Винаги където Ще го го видя поздравя специално. и му казвам, човече, много съм ти благодарен. Нали, всеки път му се представям, Да, защото да. нали, това се случва веднъж на 3-4 години, но сещам се за къде става въпрос. Там Краси има ресторант. Точно така. Не съм ходил някой. Каса Бала, много е вкусен Да. ресторант. Така че. Супер, добре. Да, това е така един от големите обекти, които управляваме. Другия е една сграда, която е близо до руски паметник. Да. Тя е на фирма BLD, Авива се казва сградата. Там имаме близо 70 апартамента, които са един вход просто. Няма Това е много рецепция и интересно. така нататък. Знаеш, що те питам? Да. Защото много често хората не правят нещо, защото не ми е ясно как да го управляват. Мгм. И ние след малко ще влезем в това, ако си собственик на един имот, какво трябва да правиш да е успешен при краткосрочните найеми, но ако искаш да си голям инвеститор, както впрочем тук е стоял CEO-то на една много голяма компания Software Residential, която най-вероятно към момента вече имат тяхни собственост, сигурно над 500-600 апартамента. Това са тези, които построиха и в Лозен парка или не? Може би да. Мисля, че не са те. Не, те звучат еднакво. Защото но София тези са- Residential Park мисля, че беше. Да, те са само Software Residential, датска Окей, компания, окей, които да. купуват имоти и ги управляват. Да. Защото аз мисля, че трендът е на окомплектоване, на дефрагментиране, на събиране на собствеността под една шапка и управлението им при отдаване под наем. Това виждам в Щатите и в Европа. Това със сигурност на Запад това е тренда и това е тренда заради регулациите, които предполагам, че ще ги засегнем в някакъв момент Да. в разговора, но наистина на Запад има проблем да оперираш в жилищна сграда, ако имаш един апартамент и затова повечето големи инвеститори просто изкупуват цяла сграда и това е нещо като хотел, но Да. е Много за краткосрочно доходоносен бизнес. Да, това И е си е много вече хубав. доходоносен Да. хубав бизнес. Точно. Добре, какво реално прави една такава компания? Всъщност, кой е клиента и какво правите за този клиент и реално как му помагате да печели повече от един имот? Клиентите за нас винаги са собствениците на апартаментите, Така. а другите са гостите на апартаментите. Да, тези, Реално- които пишат оценките. Тези, които Да. пишат оценките, да. Едните без другите не могат. Така че ние сме абсолютно длъжни да се справяме добре с интересите на едните и на другите. Добре. Интереса на госта е да влезе в един апартамент, който е чист, което в нашия сектор е най-трудното нещо, почистването, който е добре оборудван, който отговаря на снимките и когато ти пишат за нещо или ти звъннат по телефона, ти да отговориш и да можеш да реагираш. Интереса на нашия клиент, на собственика е да изкара максимално пари и да поддържаме неговия имот. Така че ние се стараем да направим всичко от горе изложените. Тоест да разбирам, че понеже отново от практиката мога да твърдя следно. Ужасяват се хората от идеята, че трябва да се сблъскат с капризни наематели, независимо дали те са краткосрочни или дългосрочни ползватели на имота. Не им харесва идеята да бъдат, много често съм чувал думи от сорта на аз ще им служа на тия или ще им послужа и предпочитат наистина да дадат на някой, който да управлява имота, даже включително и на такива фирми, които в аванс плащат наема при дългосрочно отдаване. Просто защото българина с добрата професия, с добрите спестявания и с инвестиционните имоти не иска да бъде активен инвеститор, а да бъде пасивен инвеститор. Да. И доколкото аз разбирам, това, което вие правите, вие помагате на пасивни инвеститори да останат пасивни, да печелят, да, една идея по-малко, но реално да не се занимават с оперативната част на бизнеса. Точно така. Идеята е наистина нашите клиенти да са на 100% пасивни. И когато са
по-пасивни, реално резултатът е по-добър. Защото понякога решават да проявят активност и да кажат, че цената е прекалено ниска или нещо от този сорт. И тогава това пречи на доброто представяне на апартаментите. Но реално погледнато, ако го вземем София, може би около 70% от апартаментите хората си ги управляват сами. Така че фирми като нашата процента не е огромен. Добре, това... Мисля, че в световен мащаб е нещо сходно. Сходно е, т.е. ние 60-70% си ги управляват хората сами, в което няма, разбира се, абсолютно нищо лошо. Да. Може да си ги чистят сами, могат да си организират поне почистваща фирма, но си пишат сами с гостите. И традиционно и такива апартаменти имат по-добри ревюта, защото имат по-добро отношение към госта, по-персонализирано. Добре, кои са плюсовете и минусите на двата модела? Много грубо. Защото двамата знаем, че най-често използваната инвестиционна стратегия в имота, това е купи, за да отдаваш под наем. Това показва обема, някой е краткосрочно, много повече е дългосрочното, разбира се, но ако аз в момента стоя и гледам това предаване и се чуя, добре, искам да влеза в този бизнес, да отдавам апартамент на гости, българи или чужденци, я да чуя сега какво ще каже Камен, ама обективно, дали не корпоративно, плюсове и минуси на това. Аз винаги да съм обективен напълно. Чест ти прави, то така трябва да бъде, защото ако ние какво си говорихме с теб при начало, ако кажеш нещо, което не е истина и някой дойде при теб да използва услугата, защото му харесва това, което е чул и има разлика между това, което си казва и това, което правиш, нещата по принцип заминават подавали. Както и нашия екип продажби, да кажем, абсолютно никога не лъжат клиентите. И като дойдат при тях, те няма да им кажат, че изкарваш 2-3 пъти повече, ако си отдаваш краткосрочно апартамента. Истината в момента за повечето големи градове, в това число София, Пловдив, Варна и Бургас, където оперираме, че почти е еднаква доходността от краткосрочно и дългосрочно управление на апартаменти. Много е сходно в момента. Искаш да ми кажеш, че краткосрочната е паднала до толкова ниски нива? Паднала е доста. Аз знаех, Борис като ми гостуваше, ми говореше за... Паднала какво значи? За последните години просто няма ръст, докато дългосрочните наеми много се дигнаха. Така че ако дългосрочните наеми скочиха за последните 2-3 години с 30-40%, да кажем в София, на местата, на които ние оперираме, краткосрочната доходност остана сходна. Една идея, има 5% ръст тук за последната година. Което е нелогично дори от инфлационните процеси. Единствената причина за това нещо е, че все още Министерството на туризма, с което работиме добре, не могат да се справят с нелегалните, така наречени Airbnb. Защото в София има около 4000 апартамента, които функционират. От тях са регистрирани и си плащат данъците само 2000. Другите 2000 какво означава? Съществуват като възможност за наемане, но може не да си ги плащат. качиш в booking.com, нищо не те спира. По принцип има едно поленце, което ти изискват някакъв идентификатор, но Booking не го проверява това нещо. Съответно апартамента си функционира, те си взимат, си изкарват хората пари и апартамента не е регистриран, съответно не си плащат данъците, свързани с туристическото предлагане. Така че това е едната от... Тоест човек, който иска краткосрочно да отдава, какво трябва да се готви да плати на държавата, освен 10% върху прихода? Или е това, примерно ако му го управлява фирма, може да плаща 10, ефективно 9% данък като на нормален наем. Ако тръгне сам да си го управлява, се регистрира по патент и след това зависи какви са му доходите. Ако са над максималния осигурителен доход, си плаща само патента, който за София 250 лева на стая и е супер изгодно и няма никакви проблеми. Обаче ако това да работи управление на апартаменти му е единствената работа, тогава трябва да плаща осигуровки върху целия приход от Airbnb и реално става по-неизгодно, отколкото да го даде фирма да му го управлява. Хем се занимава, хем изкара по-малко пари. Разбрах. Добре, каква е доходността в момента от отдаване под наем краткосрочно в София и в другите големи градове, които работите? Статистиката при вас? Ако тръгнеш да инвестираш и да купиш апартамент инвестиционно, между 3 до 5% бих казал, че в София доходността от краткосрочно. Краткосрочно? Стига, това наистина е долната граница, колкото дългосрочно. Колкото дългосрочно, точно така. Добре. И ние в момента, понеже ние предлагаме и управление на дългосрочен наем, правиме анализи всеки месец на представянето на апартаментите и проактивно се свързваме с собственика и въпреки, че
комисионната ни от дългосрочен наем е много по-ниска, ние предпочитаме този собственик да е щастлив, да вземе максимума от своя актив и му предлагаме да премине на дългосрочен наем. Като естествено може да се възползва от нашето управление, може и просто да му намериме наемател и той оттам нататък да си комуникира с наемателя. Това го правите чрез Flat Manager или чрез дъщерната ви фирма? Пак чрез Flat Manager. Имаме нещо като дъщерна фирма, Flatimo, която е дигитален брокер. Не знам дали е правилно да кажем дъщерна или самостоятелна. Самостоятелна. Част от холдинга. Не беше част от продажбата ни преди година и половина на Flat Manager и затова я отделихме в друго дружество. Което е под ваш контрол. Български. Не е собственост на поляците. Не е собственост на поляците. Разбрах. Под наш контрол, да, физически да. Един от чести въпроси, които получавам от хората е каква е разликата между краткосрочен, средносрочен и дългосрочен наем. Да. Имате ли вие дефиниции ясни, кое колко е? Абсолютно, да. Ние краткосрочен го водиме до 30 дни. Добре. От 30 дни до 12 месеца, това си е може би някаква наша терминология, му казваме средносрочен наем. Средносрочният наем е може би най-приятният бизнес, бих казал. Затова задал въпроса, точно така, защото там фокус групата са корпоративни клиенти. Ние имаме изключително много фирми, с които работим и работиме много добре и сме предпочитан партньор заради голямата гама на предлагането. И при средносрочен наем ти пак предлагаш ежеседмични почиствания, да кажем, но имаш един човек, който живее в апартамента един до няколко месеца, средно с 2-3 месеца повечето. Да. Амортизацията е най-малка. Сравнение с краткосрочен или дългосрочен? И дългосрочен, точно. Защото по принцип, генерално погледнато, при краткосрочния наем е една идея по-малка амортизацията от дългосрочен, освен ако не случиш на някакъв прекрасен наемател, който ти е познат и ще го пази апартамента, тогава разбира се имаш нулева амортизация, тогава не ти трябва управление. А Камен, защо се шири в обществото като мнение, че краткосрочният амортизира повече един имот, колкото дългосрочния? Как си го обясняваш? Честно казано не знам, защото примерно дори в платформи като Airbnb те имат застраховка, която покрива щети от гости до 1 милион евро. Booking няма такава, но ние намерихме варианти вече от следващия месец, че предлагаме застраховка и за резервациите през Booking, защото те имаха нещо от сорта на 100 евро максимално покритие, но само ако госта каже, че е окей. Да. А госта повечето пъти каза, че той не е направил нищо. Пас. Така че, а реалността е, че в момента над 60% от резервациите, не само при нас, ами и при конкурентите, с които сме в много добри отношения, влизат от Booking, защото те рекламират много по-агресивно. Те имат големите бюджети за Google, примерно. Разбрах. Да. Тоест, вие сте клиента на компании като Booking. Точно така. Да. А с Airbnb работите? Работим и с Airbnb, но това тръгнах да казвам, че от Airbnb имат застраховка, но дори от Booking, че няма, много рядко се случват щети или които ние да кажем няма да покрием и така нататък. Ако средната ти продължителност на една краткосрочна резервация е 4 дни, ти на всеки 4 дни го чистиш този апартамент, ти го проверяваш, ти имаш софтуери за това нещо, ти знаеш как е изглеждал преди, как трябва да изглежда сега. Докато при дългосрочния... Софтуер, който прави разлика за липси, за... Точно така, той е човек, който отива и чекира дали всичко си е на мястото, дали всичко е в същия вид. Разбира се, това са новости, които през годините навлизат. Преди това имали сме много случаи на липси, които не сме установили и съответно клиенти, които не са били щастливи, за което се извинявам. А онези 70%, които реално управляват сами, имат ли достъп до такива софтуери или това е от уния ползи, които ако работиш с някой като вас? Всеки може да ползва всеки софтуер, разбира се. Да, но има такива обществено достъпни. Те са обществено достъпни, просто цената, която ще плати единичен собственик е може би 10 пъти по-високо от това, което ние ще платим и затова може да си позволим да имаме доста такива софтуери за управлението. Добре. Те са и за ценообразуването и за всичко останало свързано с краткосрочното управление. Да те върна обратно на средносрочен наем, ако разтегляме бизнеса при отдаването под наем, който взема най-голяма част от тази инвестиционна стратегия, краткосрочен, средносрочен, дългосрочен. Дългосрочен го оставя на страни, въпреки че там сте експерти, чрез Flat. Пак Flat Manager управлява, Flatimo е вашия дигитален брокер. Точно, така. Да. Краткосрочните ги оставя малко на страни. Да погледнем средносрочния. Аз не съм експерт в това нещо. Нямам инвестиции в наеми, които получават приходи от средносрочни отдавания, но много често чувам, че това наистина е златната среда. Да.
гости тук са стояли, които управляват апартаменти по няколко стотни техни такива имоти и казват, че това е най-добрата стратегия, тя им дава най-добрата доходност. Така ли или не е така? Така е, да. Добре, какво е сравнение с средносрочен и дългосрочен като приход? Можем ли да кажем? Говоря за крайния ефект за собственика на имота. Ти пак, ако управляваш краткосрочно, може би да спомена някои от термините в краткосрочния наем. Един е заетост или occupancy. Другия е средна цена на нощувка или ADR. Нас какво ни интересува? Колко пари прави апартамента? То е като умножиш двете неща по броя дни в месеца. Съответно, при краткосрочен наем за София средната заетост е около или под 70%. 70%, добре. Ти ако работиш с фирми, дори да им даваш отстъпка спрямо Airbnb, там имаш 100% заетост. При средносрочен наем. Заради това е най-добрата доходност, реално погледнато. Но той като процент от резервациите, разбира се, е най-малък, защото няма чак толкова много бизнес туризъм в София, камо ли пък в другите градове в България. Да, разбирам. Добре, а каква е средната цена на нощувка в София? Вашите статистики разполагаш в момента с така? Да, разбира се, ние ги правим често всеки месец да ги апдейтваме статистики. Също за твоите зрители има една страхотна платформа AirDNA, където могат да се абонират. Ние ползваме тази платформа. Естествено, имаме и 10 години опит и си ползваме и нашите си статистики, но като бенчмарк ползваме AirDNA и там ти казват в различните градове, в различните населени места какви са средната заетост и средната цена на нощувка. За София средната цена е около 45 евро. 45 евро. Да, това е като сравнение. Стая, апартамент на човек. Апартамент. Не на човек, на резервация. Без почистване. На резервация на апартамент. Какво означава на резервация без почистване? Защото това е допълнителен разход към госта на апартамент. Така че почистването си е нещо фиксирано. Да. Почти всички фирми ползват външни почистващи екипи и да кажем ние това, което слагаме като цена, това и плащаме към външните ни екипи за почистване и госта го плаща без значение дали резервацията му от една нощувка или от 3 седмици, примерно. Тоест, което струва да нощуваш и ти слагаме допълнително почистването и затова да кажем, ако пътуваш някъде за един ден, много често не ти е рентабилно да си запазиш Airbnb. По-скоро аз, примерно, ако отида за една нощувка, спа на хотел. Да. А какви други услуги могат да се продават? Чувал съм, че се продава допълнително, примерно, паркоместа. Примерно, ако това ти е базовия пакет, да легнеш и да спиш, да нощуваш там. Примерно, какво друго може да се продава? Специално за София много малко от апартаментите, които управляваме, имат паркоместа, но да кажем за корпоративни партньори, за средносрочен наем, ако им трябва паркомясто, ние намираме много близо, наемаме го и без да се занимават, те им го даваме като пакет, паркомясто плюс апартамент, плюс ежеседмично почистване, плюс ако имат нужда на трансфер от летището до апартамента и така нататък. Иначе нещата към гости за краткосрочно, които може да се, наша терминология upselling, да се допродадат на гостите, биха били да напуснеш апартамента по-късно, да кажем, да се настаниш по-рано. И това струва повече или по-малко? Зависи. Повече, в смисъл това е допълнително нещо, което можеш да си платиш. Late checkout, за това, че примерно стандартно настаняването е в 3 часа, напускането е в 11. Ти можеш да не искаш да напуснеш в 11, в 4, защото имаш полет в 6. И тогава си плащаш някаква част от нощувката, не цяла нощувка, и ние го синхронизираме нашия почистващ екип, просто да го изчисти по-късно този апартамент. Това са такива допълнителни доходи от управлението. Ако аз искам да имам максимално успешен микробизнес, 1, 2, 3 или 4 апартамента, които искам да отдавам под наем, независимо дали е самостоятелно или чрез фирма като вашата, какво трябва да направя, за да мога да получавам, за да го постигна? Всъщност, от една страна, кои са ключовите показатели за ефективност и всъщност в този бизнес какво най-много цени един клиент, ако се поставим в обувките на клиента, на този, който ползва апартамента?
Ами, това го споменах в началото, че почистването е ахилесовата пета Ти на този спомена, бизнес. Точно какво така. означава това? Тоест намереният косъм в банята проблем? Това, точно така, да. То може да е косо, може да са по-едри предмети или нещо по-неприятно. Истории имаме хиляди, но не са за аудиторията. Така че после мога да ти разказвам. Няма като правиш бизнес, виждаш на какво са способни хората. Книга да напишем с нещата, Това които би било са яко, намирали нашите почистващи екипи. Да. Но в общи линии, да, трябва да няма петна по завивките, по чаршафите, да е добре изчистена банята. Това са нещата, които най-често гледат, да няма пайжения в апартаментите. И вече ако е изчистен апартамента, ако отговаря на снимките, и ако е на правилната цена, за което съветвам хора, които сами си управляват апартаментите, да си плащат за софтуери за ценообразуване или поне да следят цените на пазара, защото най-голямата грешка е да каже, този апартамент ми е много сантиментален, под 100 евро никой няма да влезе в него на нощувка. Защото тогава ще си празен и нищо няма да изкараш. Така че, за да си управлява човек сам апартамента, това му е необходимо, да си намери някоя доверена чистачка, тя да знае кога напускат апартамента гостите, за да не влезе докато те са там. Да се справя добре и на адекватна цена спрямо търсене и предлагане. Цената е търсене и предлагане. И това софтуерите за ценообразуване всъщност това правят. Те изземват ангажименти да следиш пазара и да управляват. Точно така. И ние въпреки, че си имаме такъв отдел, който е отдел ценообразуване, и в България го имаме по-голям такъв в Полша, ползваме софтуер. PriceLabs е софтуера, който ние ползваме и сме изключително доволни от него, защото сме тествали и други. PriceLabs, точно така. Разбрах. Да. Добре, как се заслужават високи оценки? Ти спомена да е чисто, да няма пайжи, да отговаря на описанието. Кои са другите трикове от твоята практика, които можем да дадем на хората, да знаят, че трябва те може не са и трикове, те трябва да са характеристики, базови или по-премиум на апартамента или на обекта, за да може наистина да имат по-висока оценка и най-вероятно и възможността за по-висок наем? Значи, първото нещо, след като си запазиш апартамента, когато тръгнеш да се настаняваш, трябва да успееш да се настаниш. Съответно, инструкциите за настаняване трябва да са много ясни, защото много често гостите още тогава са готови с ниската оценка. Защото не могат 90% от, даже повече в световен мащаб, вече се ползват методи за самонастаняване. Да. Дали ще са грозните кутийки, които слагаме по сградите, дали ще са брави с код, няма никакво значение. Въпросът е да не те... По-удобно е вече за сегашното поколение пътуващи или за сегашния профил на по-скоро на пътуващите, да не трябва да се разбират, айде в 4 часа, закъсняваме влака, айде 4:15, да се видиме с някой и така нататък и той ти даде ключа и да избяга. Да. Така че предпочитат метод за самонастаняване и това съветвам всички хора, които сами си управляват апартаментите, просто да ползват метод за самонастаняване и трябва да направят много ясни инструкции как да си вземеш ключа и после как да стигнеш до вратата на апартамента. Добре. Това е едно от нещата. Другото. Сигурно и за чекаута. За чекаута то е реципрочно, просто трябва да си оставиш ключа в кутийката и да разбъркаш кода. Така че там е по-лесно. Вече ако си намерил кутията, вече знаеш къде да оставиш ключа. Точно така. Иначе вече свързани с самия апартамент, естествено ако оставят някакви комплименти, се приемат добре, но не са длъжни. Но хубаво е, примерно, ако има кафе-машина с капсули, да си оставят 2-3 капсули, а не просто да седи кафе-машината, което много хора го правят. Но и аз като пътувам в чужбина, много често ми се случва да видя кафе-машина без капсули. Без капсули. Тъпо. Сега не съм такъв, който ще остава ниска оценка, просто се занимавам с това нещо и знам колко болят тия ниски оценки. Но Добре, т.е. да разбирам ли, че някакъв ключов показател за ефективност трябва да ти е оценката? Много е важно. Много е важно. Къде? Оценката в кое? В Airbnb? Без значение къде. Ти можеш да работиш и на едно място. Другото, което платформите наказват, освен много висока цена, това е когато имаш блокирани периоди. И понякога даже е по-добре да работят апартаментите само в Airbnb или само в Booking, защото иначе, ако пуснеш апартамента си в Airbnb, влезе ти дълга резервация там, но едновременно си го пуснал в Booking, той там никога няма да
тръгне на разговорен език или да започнат да влизат резервации на адекватни цени, защото техният алгоритъм е засякал, че все едно си ползваш апартамента или няма достатъчно предлагане и така нататък. Особено сега с навлизането на изкуствения интелект и технологиите. Много те лесно си се може да синхронизираха така или иначе платформите. Да. Но в общи линии това са някои от триковете, които могат да се използват. И да си отвориш календара за следващите 12 месеца. Не да си го отвориш за 2 седмици напред и след това да кажеш, дай да видя какво ще стане и тогава да си го... Разбира. Да. Добре, ако се върнем обратно през самия собственик, през колко време трябва да освежава имота или да го поддържа, да прави някакъв ремонт? От вашата практика, как комуникирате с собствениците, на чието апартаменти управлявате? Каква е там идеята? Честно казвам, ремонти до сега почти не са правени. По-скоро нещо, ако протече или ако има някаква необходимост, и то много често не е свързано с самите наематели, или с съседи, или с тоалетната нещо се е запушила по някаква причина и така нататък. И тогава се правят ремонти. Иначе за освежаване, може би на 5-6 години една боя е достатъчно. Няма някаква супер необходимост, защото ние следиме за другите неща. Ние правиме фирмите за управление, казвам ние, не само ние, аз съм убеден, че всички други фирми вършат не по-лоша работа от нас. Правиме инвентаризация на апартаментите. Дипломатичен си. Не, то реално е така, защото като са и по-малко апартаментите, една идея по-персонално внимание може да обръщаш на... Въпреки че се стараеме и реално, ако хванеме предната година, вече оценките от гостите ни са по-добри, въпреки че има повече апартаменти, така че това е позитивно. Но това, на какво се дължи това? На натиск към почистващите фирми и към оперативните екипи, които при нас са супер. Едните са външна фирма или ваша? Едните са външна, другите са вътрешни. Комуникацията им се подобри с времето, защото със сигурност ще ни гледат и наши бивши клиенти и не винаги сме се справили перфектно. И някога ме е било срам от гафове, които сме правили, но в крайна сметка се извиняваме, учиме се и се опитваме да подобряваме процесите. Така че сме допускали някакви амортизации, допускали сме и гафове с почистването. Правиме всяка година инвентаризация на апартаментите и ако нещо липсва, ако е останало примерно една вилица и 2 чаши, ние ги докупуваме тези неща, за да гостите да са доволни. Така че това е нещото, което трябва да се прави, а не някакъв ремонт или нещо, кой знае какво. И разбира се, на някаква честота 6 до 12 месеца да се изпере текстила, диваните в апартамента да се освежат, пердетата да се измият, прозорците, защото миенето на прозорци не влиза в ангажимента на почистване, защото това си е камерерско почистване, се носи в хотел. Така че трябва допълнително, примерно 1-2 пъти в годината да се инвестира в измиване на прозорци. И тогава вече гостите са наистина щастливи, остават хубави оценки и собственика изкарва повече пари. Разбрах. А колко е живота на мебелите и на техниката в един такъв апартамент? Колко години според теб да бъдат заложени, защото те са част от... Те калкулират, те помагат в калкулацията на нетната доходност. До сега оперираме вече, навлизаме в 10-та си година като фирма. Нямаме някакви случаи да се премебелират апартаменти, примерно, да се сменя кухня или... Издържат матраци, легла, телевизор. Издържат. А ти какво би посъветвал хората, като обзавеждат? Да дойдат ли да се консултират първо с вас какъв клас уреди, мебели да вземат според локацията или това не е важно? Значи трябва нещата да са направени с вкус, защото конкуренцията е убийствено висока и със сигурност трябва да имат акценти някакви в апартаментите, не е просто да си сложил икейското обзавеждане и нищо повече. Така че както тук имате книги, имате дипломи и така нататък. Да сложат дипломите. Дипломите, да. Дипломите и иконите не. Но, деперсонализация. Но книги, да кажем, или някакви готини постери, готини картини, или дори изкуствени цветя. Това са някакви акценти, които придобиват усещането за дом, защото хората, които пътуват на краткосрочен принцип, те са много често отиват и за малко по-дълъг престой, искат да се чувстват като у дома си. Те са избрали да не отидат на хотел ми в апартамент, точно заради това усещане. А като тип обзавеждане, среден клас бих казал, за да не му треперат собствениците, не да купат диван за 20 000 лева и после да кажат, съсипаха ми го. Защото много е вероятно, в смисъл не много вероятно, но има някакъв шанс да се изгори, да кажем, дивана, да трябва да се претапицира
Случва се. Ние имаме ангажимента да го направим. Съдействаме им с това да си получат парите от обезщетението от платформите, но в крайна сметка вътрешно им става кофти, че някой им е изгорил дивана за 20 000. Питам те, защото съм забелязал от моя личен опит като пътешественик по света или в България, че понякога влизаш при равни други условия или да речем при сходна цена, усещам, че е направено с вкус, някой не се е стискал или на други места, че е много ефтино изпълнение на мебели, на неудобни матраци, на ефтино всичко искат пари като за нещо, което съм виждал, че е поне на среден клас. Затова казах среден клас. Среден клас е предостатъчно. Разбрах. Компании като вашата, как определят, всъщност какво дължи един клиент, когато вие управлявате един имот? Да кажем на хората да знаят какво да очакват. Разбрахме какво може да направите, но какво струва това. Да. Можем ли да кажем? Можем да стандартната ни комисионна, тя мисля, че има и на сайта за краткосрочно управление, 18% без ДДС. От генерирания доход на апартамента. С други думи, ако няма резервации, ако няма доход, не ни дължат нищо. Да. Нашите интереси върват в една и съща посока. Да. Така че ние имаме интерес апартамента да изкарва колкото се може повече пари, защото съответно нашата комисионна ще е колкото се може по-висока. А как го правите? Използвате ли някакви методи, за да може да повишавате броя на нощувките или средната доходност на нощувка? Сигурно си имате вашите тайни, но как помагате на клиента да прави пари? Освен, че следиме за високите оценки, освен, че ползваме софтуера за ценообразуване, понеже конкуренцията е голяма на повечето места, на които оперираме, точно това е, че инвестираме доста в различни корпоративни партньорства, инвестираме в нашия си собствен бранд, така че на нашия сайт, той пак е Flat Manager, но е book.flatmanager.bg, хората могат да си запазят. Имате си директен трафик. Имаме си директен трафик, така че в момента долу-горе е разпределението на резервациите, 60% от Booking, 20% от Airbnb, 20% са ни директни. Тоест, ако влезе един лид при вас, директно заради това, че сте положили някакви усилия да привлечете клиента, май на собственика ще му е по-ефтино, защото няма да плаща комисиона към Booking, нали? Или пак имаме ние комисиона, но тя е доста по-ниска от тази на Booking. Защото пък и вие предлагате bulk предплан. Тоест, за вас е добре вие да развивате все повече, ама лесно ли се бори такъв гигант като... В момента как се бори има такова движение в света на property менеджерите. Аз бях октомври месец на конференция в Дубай. Да. И там това беше Добре, че не си отишъл през март. Да, може би нямаше да съм тук днес. В смисъл, наши колеги бяха там и се върнаха. Седмица, надявам се, с нет епизода. Но беше изключително интересно и основната тема на конференцията беше как всички property менеджери се опитват да имат все повече директни резервации. Защо? Финансово. Финансово, да, разбира се. Първо, че изкарват повече пари от това нещо, второ, че са по-самостоятелни. Да. А Booking и Airbnb как не са влезли пък във вашите обувки? Те да управляват директно апартамент или това не е? Това винаги ми е било интересно, но може да влезат. Не е изключено, защото тече такава консолидация на пазара, да кажем, един от най-големите играчи, той беше нещо като сайт тип Booking, Home to Go. Да. Те наскоро придобиха компания с 40 000 апартамента, които са за управление Interhome. И са, може би, топ 3 от играчите на пазара на краткосрочните наеми в момента. Така че не е изключено и Booking да навлязат, но за момента няма такива индикации. Защото тези симпатяги в кавички, разбира се, тези големи компании имат достъп до ресурс, който ние малките в България нямаме. Те много лесно може да наберат капитал в такъв мащаб, в който стига да има какво да купят, да го купят. И много пъти съм размишлял, кое ни е спасяло нас за разлика от щатския пазар? Фрагментацията. Затова, че тук собствеността е толкова раздробена и много малко строители. Малко са примерите като на BLD колегите, които правят rent to build бизнеса, за който господин Салов ни беше на гости, доктор Янков го интервюра. Супер. Но това е много интересен модел, в който можеш да постигнеш много по-висока възвръщаемост, обща възвръщаемост от имота си, когато го държиш, дигано си стойността и го работиш професионално. За да приключим тази тема, искам да обърна внимание на оценките. Те са така светия грал в това нещо. Така е. Абе, камъни, как се справите с необективни оценки? Аз съм убеден, че има хора, които слагат оценки, които не са обективни. Айде да речем конкуренцията, сигурно вече там е по-трудно заради това, че трябва да бъдеш verified или там да бъдеш удостоверен, но какво правите с оценки, които според вас не отговарят на критерии и с такива, които отговарят,
но са ниски. Значи такива, които не отговарят, но са ниски, е по-лесно. Преглъщаш ги и си казваш, трябва да си подобра услугата. Тя проблем на услугата ли или проблем на продукта? Ами, зависи. Ако, значи, нещата, които може да направим ние. Ако апартаментът така иначе си има проблеми, не мога да кажа, че нямаме такива апартаменти, които да управляваме. Има си апартаменти, които са по-захабени, на някой баба му е живяла там, решила да го направи Airbnb, на времето сме се съгласили, останало е при нас. Имаме такива, макар и малко. Там ниската оценка, тя отговаря на реалността. И я оставяме, съответно по-ниска е цената и пак си има хора, които си го запазват. Всеки влак си има пътници. Това, което мен лично доста ме дразни, е когато не е обективна ниската оценка. Ако мога да дам един такъв пример. С удоволствие, примерите са най-интересни. Защото платформите, те винаги са на страната на техния клиент, който е гост. Да. Нормално, те винаги сте от другата страна. ние сме от другата страна. И точно за тази сграда на BOD, която управляваме, да кажем, преди няколко месеца едни симпатяги си тръгнаха с един от телевизорите там. Да. Съответно ги има и на видео. Да. Ние им изпратихме видеото, помолихме ги да върнат телевизора, отказаха. Но след това нещо ни се обидиха и ни оставиха 1 от 10, най-ниската възможна оценка в Booking. Да. Не пратихме и на Booking видеото, да. Но те не изтриха оценката. Не изтриха. Не. А реагират ли обикновено? Защото ние сме имали подобни проблеми. Не трият оценки, освен ако в коментара няма вулгарен език. Тогава имаш правото да подадеш някаква контестация за оценката и да я изтрият, или ако доказано госта не е спал. Но в случая те бяха спали, очевидно, даже ги има заснети как са спали и са си тръгнали и така. А какво стана с телевизора? Ами остана си при тях, после 2 седмици по-късно пак се появиха и си тръгнаха с телевизор, микроволнова и кафемашина. А те са професионални такива тръгвачи? Да, те са добри. И какво става с такива хора? Защото ти пускаш срещу малко пари на място, това е въпрос за сигурността. За съжаление, нашите компетентни органи са доста бавни и тромави в такива ситуации, въпреки че имаме подадени неща. Те пак наскоро, миналата седмица бях в Полша на среща с нашите инвеститори. И ми праща колегата видео как те същите са в лобито на сградата, но този път на време сме се усетили и не сме им дали код за настаняване. Бяха си дошли с кашоните, готови да Тоест те отиват да убират? Ами явно, че да. В България? Да. Добре. Да, и звъннаха на полицията, те дойдоха, погледнаха им личните карти, погледнаха видеото, казаха, че няма някакви доказателства към момента и ги пуснаха и хората си тръгнаха. Помолиха ни, ако може да си оставят само багажа, защото трябва да отидат на разпит в полицията в апартамент. В апартамента. Апартамент. Да. И вие какво? Казахме, разбира се. Ето ви 3-4 кода на 3-4 апартамента. Не, помолихме ги този път, че няма да изискваме нищо от тях. Ние вече сме възстановили сумата за телевизорите, сложили сме нови, ама ако може да си останат до там нещата, ще е прекрасно. Стига, човек, това звучи страшно абсурдно. В един свят, в който трябва да танцуваш между това да защитиш интереси и това да бъдеш дипломатичен и всъщност да се съобразяваш с некомпетентността на някой, който е призован да свърши някаква работа и не я върши, защото това не е само в този случай. От моя личен опит толкова мога да се оплаквам от органите. Примери, за съжаление, много. Не сме дошли за да се оплакваме, така че да, обаче чрез тези примери ти осъзнаваш ли нещо, което важно правиш? Ти показваш на хората къде да внимават. Утре каква е гаранцията, че ти възстановяваш поради ред причини, застраховка, система, фирмени правила. Какво става с отмъкна телевизора за 600 лева от апартамент на човек, който го управлява сам? Изкарва се 600 лева по-малко този месец. И как се предпазва на това? Защото в случая резервациите и двата пъти бяха от Booking и Booking отказаха да платят 100 евро, което ти се пада като някакъв вид застраховка, защото гост естествено отказал да ги плати. Симпатяги. Така че симпатягите. Добре. Дай ми конкретен пример за имот, който на теория е изглеждал като локация, като обект, като цена много добре, обаче на практика не се е получил. Всъщност да видим, не е можел да сработи добре. Имаш такива истории. Или обратното също така, които сте мислили, че няма да сработи, но работи добре. И за двете бих казал, че имаме доста такива истории. Разкажи най-интересната. Конкретно, не, сещам се всъщност. Такива, които са перфектните апартаменти, там обикновено идват изискванията за минимална цена от страна на собствениците. Това е проблема, който вече споменах, че платформите наказват и съответно не те показват на горните страници.
защото си много по-висок от средното за околността, където се предлагат апартаментите и съответно не влизат резервации, така че така сме имали прекрасни апартаменти. Прекрасни, които просто не тръгват, защото в началото ти казват служи еди каква си цена, ние слагаме, слушаме. Посъветвали сме собственика, че това не е цената, трябва да е примерно с 30% по-малка, а то е хубаво в началото да е малко по-ниска, за да влезнат повече резервации, да оставят гостите ревюта и след това можеш по-ниска да е в сравнение с това, което можеш да вземеш при разработен обект? Обикновено 20% по-ниска целиме в началото, за да натрупа обекта отзиви и след това да може да тръгне нормално и тогава вече да се нормализира. Така че повечето примери, свързани с обекти, които не са вървяли, както на нас не се искало и на собственика, защото наистина са били страхотна локация, страхотен апартамент и така нататък, са свързани с това. Обратното, имали сме апартаменти на локации, които сме си мислили, примерно за София, че не са за краткосрочен наем добри, да кажем Кръстова вада или Драгалевци, но апартаментите ни там ни изненадват, че върват по-добре от тия в центъра, което аз не съм го очаквал, ами според мен е пак търсене и предлагане и ти ако конкретно си търсиш апартамент в Кръстова вада или в Драгалевци, ти ще имаш 3 избора, а не 3000 и съответно може да се доста по-висока цена, наистина. Примерно имахме няколко апартамента в Драгалевци, които управляваме, които изкарват 40-50% повече, отколкото сходни апартаменти в центъра. Пък реално инвестицията ти да ги закупиш тези апартаменти е била по-ниска. Така че възвръщаемостта е доста над тези 3 до 5%, които си говорихме. А можеш ли да кажеш кои са топ кварталите в София, които се заслужава, имат да купиш имот и е с най-голяма възвръщаемост? Тоест, хората, които ни гледат в момента, си казват, искам да влеза в този бизнес, да диверсифицирам, да го започна, независимо дали ще го управлявам сам или с фирмата на Камен, къде в кой квартал и какво да купя, кое е най-оптималното, къде има най-голям приход спрямо разхода? Имате ли изследване? Значи до преди няколко години това беше частта на центъра около женския пазар. Борис беше, му каза, сега сетих, че беше недоразвита, но вече цените там догониха продажните имаш продажните, защото ние сравняваме продажната цена спрямо наемната, дали на дългосрочен, на краткосрочен наем, това са индикаторите, с които работиме. Там беше преди, сега може би Манастирски ливади, Кръстова вада, това са си така прилични варианти, където докарват доста добра доходност. Тоест, център не означава гаранция за успех, нито пък периферни квартали или да речем широки, защото ти казваш, окей, Манастирски ливади, Драгалевци, това означава ли Малина долина, Студентски град? Също, Студентски град. Вчера имахме среща с една конкурентна фирма. Те казаха, че имат няколко апартамента в Студентски град, които пък тях ги изненадват много. Защото там има една голяма сграда с най-древната професия известна и така нататък. Всички знаем тази сграда и апартаменти в тази сграда изкарват повече пари, отколкото в центъра. Така ли? Така че има изненадващи и то не на понощувка. Да, разбрах. Добре, за да затворим темата, защо ми се струва, че май принципа, ако държиш предлагането, държиш пазара, именно господстващо положение на Booking или Airbnb, техните алгоритми май определят какво ще изкарваш. Точно заради това всъщност е тая тенденция и това движение хората да се опитват да привличат повече клиенти. Да кажем, ние в момента имаме такава лоялна програма, която може да си купиш лоялна карта, която да платиш 45 евро в случая и за една година имаш 20% отстъпка от всяка резервация при нас, която така или иначе е малко по-евтина, отколкото е в Booking. Да. Готиното на това нещо е, че тези гости получават едно и също обслужване винаги, имат директен контакт с нас и винаги може да им съдействаме и по този начин пък ние не разчитаме на 100% на Booking. И конкурентите ни го правят в световен мащаб винаги същото, защото ти каза какво спира Booking да си купи компания или да си създаде компания за управление на краткосрочен наем. Реално нищо не ги спира и те очевидно, че ако имат такава компания, алгоритмите им ще я качват нагоре. Със сигурност. Така че тогава за останалите няма да има чак толкова резервации на такива цени.
често споменаване, че основните 3 фактора, които хората трябва да вземат предвид, когато решат да влагат средства в някакъв инвестиционен кост или да речем в недвижението, са възвръщаемост, риск, ликвидност. Говорихме за възвръщаемостта, ти каза цифри. Говорихме за част от рисковете. Да. Ликвидността при имотите е ясна, ниско ликвиден актив. Да се върнем обаче за големите рискове. Част от тях ги обсъдихме, но не трябва да не обръщаме внимание на регулациите. Това е един пазар, който работи с чувствителна стока, която е от първа необходимост и много често решения политически, които са популистки, влияят, затриват, смазват, помагат. И също има много истории по Европа и по света за ефекта от регулациите. Разкажи ни малко къде, какво, чували сме за Турция, Амстердам, Берлин, други градове. Дай някакви примери за регулациите, в кои посоки, какво правят и какво може да ни очаква в България, което към момента е доста либерално, доколкото ми е известно. Реално в България още 2019 година имаше такъв риск да забранят Airbnb-тата или да го направят почти невъзможно краткосрочното. Защо? С каква логика да обясним на хората, за да знаят какво да очакват? Лоби или нямаше същата логика като на Запад, защото след малко ще застъпиме логиката на Запад, където наистина и аз да съм кмет, примерно на Виена, може би ще взема сходно решение. Но в България по-скоро за да не... Беше тръгнало от хотелското лоби. Да, често като казвам. таксиметровете за Uber. Като Uber. Също, така че нека в прав текст да ги кажем нещата. Беше тръгнало от хотелското лоби. Да кажем, че изразяваме лично мнение. Си стиснахме ръцете с тях, че всъщност ние не си пречиме един на друг. Има достатъчно нерегистрирани, да кажем, апартаменти. Нека да се справят с тях. Да. А нещо, което се опитваха да направят тогава 2019 година, министър беше Ангелкова, беше да има над 50% съгласие на входа, за да може да имаш Airbnb, което дори аз, където живея, първо не си хода на събранията, даже и да съм окей с другите хора да го имат. Плащаш си таксата по месец. Плащам си го там по 3 или по 4, колкото се пада и това е най-логичното нещо за мен, защото особено като някоя фирма го управлява този апартамент, очевидно, че ако нещата, които дразнат живущите в сградата, примерно, че е по-шумно или нещо от това сорта, те веднага ни индикират на нас. Ние имаме телефоните на всичките на блоковете, как се каже, управители, да, дом съвета там на блока. И те ни казват, веднага съдействаме. Така че това беше проблема тогава 2019 година. Хубавото е, че разбрахме се накрая, влезе си текущата регулация е от тогава датира от 2019 година. И тя е, че няма кой знае каква забрана и че този патентен режим, който споменах. Ти какво лично смяташ? Твоето лично мнение, трябва ли да има съгласие на живущите, за да се извършва такъв и търговска дейност? Или това е моят дом, моят актив, ще си правя с него каквото си искам? Аз мисля, че трябва да си е нормалното правило, което плащаш примерно 4 пъти таксата, защото има логика в това нещо, както го плащат офиси, както да няма някакъв... И да се спазват правилата. И естествено да се спазват правилата на сградата, защото да кажем, имахме един пентхаус, който управлявахме в една сграда в центъра и там постоянно имаше партията и ние не можахме да се справим и го спряхме този апартамент. Така че ако дали ще е фирмата за управление или самия собственик, който си управлява апартамента, ако не може да се справи с гостите и постоянно се пречи на живущите, естествено, че този апартамент трябва да се вземе решение да бъде спрян. Но в общия случай не мисля, че е някакъв, кой знае какъв проблем. Пропусна да те питам, кое е по-изгодно да отдаваш краткосрочен и средносрочен? Голям или малък апартамент? По-малък. Той има по-висока възвръщаемост. С една спалня студия или с една спалня са най-търсени. Са най-търсени. Да знаем, примерно, ако някой иска да купува. Да те питам нещо много интересно. Ако аз имам 250 хиляди евро, сега съм се сетил и ще се връщаме на регулациите и искам да влеза. Това преценявам си, че 4-5% ме устроят. Мога ли да дойда при вас и вие да ми кажете, ние препоръчвам, ето го профила на близкия до перфектния апартамент, който има най-голям шанс да търси това на пазара, защото според това, което управляват, вие знаете какво се търси, може да кажете на клиента какво да купи, за да може да има
Правите ли нещо такова? Правиме, разбира се. Правиме, абсолютно са безплатни консултациите при нас, така че всеки може да влезе на сайта, да си заяви консултация, да каже така и така, аз съм потенциален инвеститор, имам пари или искам да го купа с кредит, дали ги има парите. Да. И ние да кажем към момента дали ние имаме някакво предлагане или знаем някой собственик, който си продава апартамента и ние, разбира се, имаме данните как той се е справил този апартамент преди и абсолютно прозрачно казваме така и така, възвръщаемостта е 4%, да кажем, и ти си преценяваш. Така че, тоест може да ориентирате хората може да ги ориентираме, от вашата статистика, кое е скар. А това означава ли, извиняй, тук вече в мен говори инвеститора, това означава ли, че ако аз имам имоти, които смятам, че са добре за такива инвеститори, мога да дойда с теб да се разбира, чрез вас да стигна до някакъв пазар, защото е логично, ако вие давате ноу-хау за това как се правят пари, аз пък да дойда да ви дам предлагане. Тоест, утре може ли на Камен или на някой от Flat Manager да звъне някой си имот и каже, пичо, дайте да ви дали тук нещо не може да направим заедно с вас. Аз доволен, вие доволни, клиента доволни, наемателят доволен. Разбира се. После ще кажеш как те намерят. Добре, регулациите. Да се върнем на регулациите, защото това е наистина интересно. Вече споменах, че в нашата група управляваме апартаменти в Полша, Хърватска и България към момента. Това е Renters група. Renters групата, точно така. И ще започнем в Гърция. Flat Manager ще управлява апартаменти в Гърция от това лято. Тоест аз ако искам да ходя на почивка, звъня на Камен и неговите колеги в Гърция и той ми казва, не минавам през Booking. Както и ако имаш апартамент в Гърция, искаш да ти го управлява по същия начин. А има много българи с такива имоти. Точно заради това решихме да го направим това, защото дори аз самия често ходя в Гърция, ходя в България, но особено северна Гърция има адски много български собственици, туристите пак са българи. Била е българска в едни определени моменти от историята. Така е. Само казвам историята, нали, да не се засягат нашите южни съседи. Надали скоро пак ще стане, но поне недвижимото имущество долу-горе сме го подсигурили. Икономическият тероризъм е разследван включително и от службите, защото те са обекти на покупки и от гърци, от българи и от турци. Да, стрикни са регулациите, ние проучихме нещата, вече стартирахме процеса по основаване на фирма отделна, не може да оперираме от България, трябва да си имаме фирма в Гърция и така нататък. Ще вкараме немалка инвестиция, но както и да е. Да се върнем на регулациите. Да, регулациите, затова тръгнах да кажа всъщност в кои пазари оперираме. Само спризаме преди пазар. Защо има толкова много регулации на този пазар? Защо правителство или община се бърка в този пазар? Първо дай да обясним на хората и след това ще дадем пример. Да обясним защо е толкова. Ти сам казал, ако съм кмет на Виена, може би бих направил това. Защо? Защото няма достатъчно къде да живеят хората. Да, това е важно да го кажем. Става изключително невъзможно, бих казал, за студенти, за хора, които пътуват по работа и така нататък, като примери може да дадем много вече в Европа. Това са Виена, това е Прага, това е Барселона, Лондон и Амстердам. На тези локации е истински проблем, защото те имат така наречения овертуризъм. Значи прекалено много туристи. Те не могат да се справят с туристите. И понеже е изключително доходоносно това да имаш Airbnb апартамент, по света или в България? Защото в България не особено. Не, България все още не с сивия пазар, не е чак толкова доходоносно. Но ще влязат регулации в България май месец тази година, така че предполагам, че до 1-2 години ще стане отново доста по-доходоносно да управляваш апартамент. Какво да очаквам? Това е европейска директива, където платформите Booking, Airbnb, но както и българските почивка BG и всички останали, трябва да следват дадени правила. Тези правила са, те могат да предлагат апартаменти, само които имат регистрационен номер в ЕСТИ. Което означава изсветляване на бизнеса. Точно така. Тоест, равен шанс за всички. Да, и съответно Национална агенция по приходите ще има достъп до тази информация. И за така, не вярвам веднага да се случи, защото този срок е май месец тази година. Те първа има обществена поръчка, фирма, която да изгради тази система и така нататък. Отиде 27 година, но както и да е. В този сивия сектор в другите държави, да кажем в Полша е само 20%, при нас е 50%. Половината от това, което на пазара е сиво. Точно така. Ако стигнем нивата на Централна Европа, реално ще е добре за всички, които искат Дай пример за регулация. Исках това да го уточним преди това. За другите се меси държавата. Това е точно така. Основната причина е, че
не е възможно после за хората да живеят там. И Достъпността на жилище. Да, и не е достъпно за жилища. Това не мисля, че някога в България ще се случи. Дано да се случи, честно казано, да влязат тези регулации. Колкото и странно да е, аз предпочитам да имаме изключително много туризъм, защото тогава икономиката означава, че ще ни работи много добре. Данни за туризма в България през 25-та година или в София имаш ли? Не, мисля, че има малък ръст, но не мога с цифри да боравя 25 спрямо 24, защото не съм сигурен. София казаха 8-9% ръст на нощувките за една година. Ръст на бройката нощувки. Да, възможно. Но също така, ти може би знаеш по-добре от мене, но в София, доколкото е известно, има между 20 и 30% свободни жилища. Така че ти, когато имаш тези свободни жилища, няма как да има причина, която една община да каже забранявам или ето ти едикви си рестрикции върху Airbnb-тата, защото причината всъщност в Виена или в Прага или в Амстердам е, че няма никакви свободни жилища. Сега обаче трябва да правим разликата между свободни жилища, готови за живеене, и свободни жилища, които тепърва трябва да се пригодят за живеене, защото много от празните жилища не са завършени да стоят и да чакат завършения. По-скоро са купени на зелено или имат нужда от основен ремонт. Тоест те трябва да бъдат вложени огромно количество пари, за да се преведат в някакви такива изисквания да покрият. Дай примери за регулации по света и в коя посока и как се е отразило на пазара. В Австрия, да кажем, хърватската компания, която е част от нашата група, имаше 50 апартамента в Австрия. И преди няколко месеца тотално забраниха управлението на Airbnb, освен ако няма 100% съгласие в сградата. Не 50, а 100. Държавата ти казва как да си ползваш имота. Точно така, да. В Австрия като държава или в Виена? В Виена конкретно. Иначе туристическите локации, те нямат проблем. Да. Така че в Австрия по ски курортите нямаш такива рестрикции, естествено. Wow. Но в Виена, и в момента са на стендбай. Миналата седмица се видяхме с управителите на хърватската компания и те казаха, че седат и чакат да видят какво ще стане. Това, което големите фирми за управление правят в тези локации, те взимат цели сгради. Точно този build-to-rent модел, защото те не попадат в ограниченията. Тоест, това ли е инструментът, чрез който местната или централната власт упражняват контрол? Собствеността, там ли ключа? Или ако не е това, ще измислят нещо друго? Защото ако ти имаш 100% собственик, примерно както в България... Тогава не могат да те ограничат. Да. Ако тук целият блок е твой, може да си правиш каквото си искаш. Може да си го пуснеш на Airbnb. Ако беше в Виена, в смисъл в България, което е по целия свят. Ще мине време. Да. Което е по целия свят, когато ти си собственик в общи линии, не се съобразяваш с някой друг. Затова на много места в Щатите и в Европа цели входове или блокове са собственост на един човек, който ги управлява. Това е пример с тази датска компания, която са ми гостували тук, защото те имат изчистват си проблемите, които могат да ги спънат. А по какъв друг начин държавата може да влияе на вашия пазар? Микропазар, да речем. Примери. Знам, че имаше тавани на наемите предългосрочните. За България? Не, но да, пак в Виена има тавани, има максимална индексация, която може да е от една година към следващата, така че да не може да ти кажат с 40% ти дигаме цената, но за България поне аз не съм чул за такива регулации, които да... Разбирам. Притеснява ли те нещо в обозримото бъдеще в България от към регулиране на пазара или по-скоро го виждаш като някаква възможност? По-скоро е възможност. По-скоро е възможност за по-висока доходност на собствениците, чието имоти управляваме. Така че, защото това нещо, което предстои, то наистина малко или много ще изсветли пазара и нашия анализ показва, че с около 30% за следващите 2 години ще се дигнат доходността на Airbnb апартаментите. Добре, като за финал, ако аз съм един инвеститор и разполагам с 250 хиляди евро в София, да речем, ще ме посъветваш ли да си купя имот с цел даване под наем и къде? Финал? Ако 4% възвръщаемост са ти достатъчни, да. Но това е само от наем. Да. Отделно е от ръста на... Реално да, защото моето лично мнение, с което не ангажирам никого, е, че да, в момента може би има леко охлаждане на сделките, на цените и така нататък, но тренда ще е нагоре. Така че имаме какво да догонваме
другите столици в Европа, така че ако говорим конкретно за София, ако ме питате добра инвестиция ли да си купа жилище в момента, ще кажа да. Стига да не ти трябват парите след един месец, защото може да ги извадиш, защото нямаш ликвидност в недвижимите. Добре, преминаваме към бързите въпроси в края на нашата среща. Ние с теб така си направихме и 75 минути, което винаги е интересно, защото с гости, които са експерти по дадена тема, толкова на широко можем да говорим, че времето лети. За какво важно трябваше да говорим днес, а не го направихме? Аз мисля, че доста неща засегнахме, така че няма нещо, за което да се сещам. Добре, а на този етап от живота си, от кое най-много те е страх да го загубиш? Да не се приема прекалено сериозно. Ме е страх и да така оптимистичния си поглед към всичко, с което се захващам. Даже една колежка ми каза, че съм веселото мече. Получи ли повишение тя? Или това е понижение? Все още не, но да. Добре, кой урок искаш да научат от децата ти, от теб, от начина по който правиш бизнес? Може би това, че с всеки се отнасям по един и същи начин. Аз смея да твърда, че имам най-готиния екип. Фирмата е страхотна, доста са млади колегите, често имаме и купони, но се работи здраво. Много е сплотен екипа. Това не е изцяло, не се дължи изцяло на мен, разбира се, но да, може би трябва с чувство за хумор човек да се отнася към всичко и тогава се получават нещата. Добре, значи ще ми е много интересен следващия ти отговор. За кое си най-благодарен през изминалите 12 месеца? Тук може би съм длъжен да кажа за прекрасната си жена и за това, че ми роди едно страхотно момиченце преди няма ако се отвлечат. Преди няма и 2 месеца. Честито да си всички сте живи здрави. Че все още ме пуска да си излизам по 2 пъти седмицата, така че съм супер благодарен за всичко това. Финално с какво искаш да бъдеш запомнен, Камен? Това е... Да. Това е много интересен въпрос. Може би нещата, които отговорих по-рано. Човек просто за мен не трябва да се приема прекалено сериозно, трябва да има чувство за хумор, в същото време да е целеустремен. Това за мен са така най-хубавите качества на един лидер. Дай Боже! Много хора искат да се свързват с нашите гости. Къде си активен, как да се свържат, социални мрежи, някакъв вид контакт. Дай съвет, независимо дали търсят или предлагат, или каквото и да е там. Разбира се, имам социални мрежи, но не съм супер активен там, така че може би през сайта на Flat Manager. Който е? flatmanager.bg. Има ли там как да влезат в контакт с теб? Да, супер лесно. Има си на CEO-то мейл или телефон? На CEO-то мейл няма. Моя имейл е kamen@flatmanager.bg, така че може и директно с мен, но може и през колегите, които са доста компетентни. Да, все пак едва ли едно CEO има възможността да обръща внимание на всяко едно запитване, всеки невъзможен контакт, което се случва и при. Впрочем, много често така хората се очудват, че не могат да стигнат твърде бързо и твърде лесно до мен, но опитам се да му обясня, че не мога да казвам да на всичко, защото тогава няма да мога да казвам да на нещата, които са ми важни. Скъпи приятели, днес на гости ми беше CEO-то на Flat Manager Камен Манев. Поговорихме си за толкова интересни теми, свързани с отдаването на имоти в краткосрочен, средносрочен, пък и дългосрочен план. Поговорихме за рисковете, възможности, доходността. Ако вие смятате като мен, че този епизод е бил топ и е бил супер интересен, може да ударите едно палче, коментар, споделяне, защото единственото нещо, което искаме от вас, знаете, е като насреща, благодарение на това, което ние правиме години наред, е да споделяте, за да стигне до повече хора и да помогнем на повече хора да се възползват от възможностите, които има на българския пазар. А както вие виждате, български компании могат да постигнат такива висоти в бизнеса, че да бъдат придобити от други европейски компании и въпреки това да запазят мениджмънта и да правят добър бизнес. Историята, на която подобна компания като Flat Manager чухме. За мен беше удоволствие. Камен, благодаря много за участието и за ценната информация. Желая ви късмет и успех. И знаеш какво си пожелава един ден? Вие да почнете да купувате компании. Ние сме започнали сме. Така ли? Започнали сме, да. Вече имаме 4 компании, които миналата година придобихме и сляхме към нас. Я кажи, можем ли да ви кажем, като за финал?
Не, по-скоро, В каква посока? може би последната може да кажем, Добре. защото вече приключи процеса Добре. и в момента ги сливаме. Те се казват Менада Така. и са с 200 апартамента на Слънчев бряг. Добре, ти да видиш, Да. браво. Не е най-хубавата дестинация, но пак е достатъчно туристическа. Браво, интересно млади е, защото англичани. ето нали, вие почвате очевидно да придобивате вече имоти, които да си ги управляват, т.е. да затворите кръга. Точно така, те пак са договори реално за управление. Ние не купуваме апартамента, купувате не купуваме имоти. договорите Но за купувате управление. договори. Точно. Да. Чудесно. Добре, ето за финал разбрахме нещо много интересно. От мен Щелян Калчев, хубав, успешен ден, нощ, каквото и да е там, където ви заварваме. Благодаря за вниманието и до нови срещи.